Мои почитатели, добре дошли от Видин. Ето тук си им домашен любимец, виж го. Вижте го, какъв красавец. Ето. Сега почвам рибити, само че нямам върици. През това време тук минава един шлеп. Ето тук почвам да ги лова. Без кукички, без върици, без всичко и така. Тук ми някакви пичове мана ловът. Фащат, да знам. Ето фирма Пимки номер 1. Камбата да се ебе в газа, защото не идва с мен и за риба. Какво да правиш? Ето тук, това е. Тук някакви шлепове се разкарват зад мене и така. Хубаво. Другия път ще взимам върти с мене и така. Хубаво. Айде, всичко хубаво. Айде, чао момчета, живи и здрави. Айде, че ме чакат някакви 400 км тук. Ето тук, така, ето, вижте, тук има един шлеп минава. Реката е много готина, тук е много тихо място, много риби има, много нещо. Живи и здрави, чао до Скиф.